Здравейте, уважаеми зрители на B1B Action TV. Включваме се пряко от зала Владислав на комплекса Черноморе в морската ни столица, откъдето ще проследим първият бъл от 14-я кръг на редовния сезон в Националната лига по футзал между отборите на Варна Сити и УНСС. Добре ще различават и двата отбора на вашите екрани. Домакините от Варна Сити са цяло син спортен екип, а столичният тим в цвят бордо, наподобяващи тези на италианския Рома. Поздравяват се двата тима. Съди на тази среща са Илиян Илиев и Стоян Димитров. Третият арбитър е Красимир Николов. Делегат на Български футболен съюз, Зоналния съвет Ивалин Веселинов. Аз съм Красимир Николов, а тук до мен отново нашия госкоментатор Симеон Христов, който след така тежкото пътуване през нощта успява днес да бъде на линия за този двобой. Сега да видим и кои ще наблюдаваме следващите минути. Кадровите проблеми продължават с пълна сила и за двата тима. Отборът на Варна Сити само с 6 играчи, нещо рядко срещано, да не кажа, че за първи път в историята на този спорт, поне откакто предаваме Националната лига по футзал. Наставника Димитър Кръстев ще разчита на новото попълнение, вратаря Добромир Господинов, и другото ново попълнение с номер 5 Станислав Джамбазов, номер 2 Цветомир Димитров, 18 Галин Стратиев и номер 6 Еминдо Аделио. Контузен е Бунга Родаме, който вчера направи истински фурор с трик ала Освалдо Ардилес, но травма му пречи днес да се появи в стартовата петица на Варна Сити. И номер 9 Айдън Ариф, който ще прави компания на Митко Кръстев и на Ивайло Маринов. Чухте и първия серийски сигнал. Гостите от УНСС на вратата с номер 1 Мариан Ангелов, 9 Стамен Арсов, 12 Росен Дачев, 69 Радослав Ханев, 19 номер Юрий Дермански, 10 Любомир Личков, 77 Руслан Богданов и 21 Станислав Стаменов. Първи удар към вратата на Господинов, който с лекота омикоти коженото кълбо в своята прегръдка. В първите двобои с нощи от това начало на трето завъртане в шампионата, отборът на Варна Сити отстъпи на Левски с 2 на 6, а УНСС загуби с 0 на 3 от Черноморе Мания, така че и двата отбора са амбицирани да постигнат днес успех. Сега давам думата и на колегата Христов да сподели какво очаква да види той от тези камерни състави на двата отбора. Добър ден на теб и на всички зрители на B1B Action. Както обикновено стартираме с много изненадващ въпрос от твоя страна. Какво да очакваме от срещата? Правим впечатление наистина, че отборът на, особено този на Варна Сити, с изключително малък наброй състезатели. Виждам, че има и някакви промени, които са настъпили в кадрово в този отбор. Както ти спомена, играчи като Станислав Джамбазов и вратаря Добромир Господинов, които играха в Черноморе Мания в първа полусезон, сега са преминали в отбора на Варна Сити. От друга страна, отбора на УНСС така не е в пълния си състав, въпреки че най-добрите ми играчи ги виждам в така, тези по-основните футболисти, които изнасят странна реакция. Тежестта на двобоите ги виждам, но прави впечатление, че треньорът им Иван Стоилов липсва. Също така и някои от другите момчета. Но това едва ли ще развали, в кавички казано, едва ли ще развали качеството на срещата и предполагам, че ще се получи интересен двобой. Не знам вчера точно какво се е случило, нямах възможност да наблюдавам, но доколкото видях, отборът на УНСС е загубил с 3 на 0 от Черноморе Мания, а пък Варна Сити са загубили срещата си от Левски. Така че днес двата отбора, може би, ще търсят успеха. Със сигурност ще го търсят. Много интересно стана и след поредната драматична победа на Черноморе с 3 на 2 като гост на Русе, както и в първият двобой. Така, поне информацията, която имам, много трудно са стигнали до успеха. Моряците отбелязваме две отлични намеси на двамата вратари, Мариан Ангелов и Добромир Господинов. Сега играч на столичния тим е на земята. Да видим дали ще се наложи доктор Ташев да спринтира към място на инцидента. Днес той е заменил доктор Кьосев, който с нощ имаше доста работа и
въпреки неговите уверения, че Бунга Родаме ще бъде на разположение. Той днес не е в тимове Елис. Явно контузията в прасеца, доколкото видях, се е оказала по-сериозно от очакваното. И Варна Сити, между другото, след края на двобоя, ще помоля Димитър Кръстев да покаже своята дъска, еталон. Сега първи така опасен удар. Добромир Господинов нямаше добра видимост, но за негов късмет топката профуча в страни от вратата. По-интересно е, както казах и снощи, УНСС без своя наставник. Сами си правят разборите. Да видим дали ще се окажат днес положително. Сега Ханев на отлична позиция и поредна компетентна, авторитетна намеса на Господинов. Доста работа имаше той, както и колегата му Мариан Ангелов, бяха подложени на истински обстрел като мишени от двата двобоя. Представиха се на ниво, но допуснаха и няколко гола с оглед на количеството удари. Мисля, че е нормално. Сега Юрий Дърмански отлично от нея към Радослав Ханев и в тази трета минута УНСС открива резултата. Чухте снощи Юрий Дърмански, амбиция за победа. Надъхват се. Сега отново ще дам думата на Симеон Христов да коментира вчерашните резултати. Русе Черноморе 2 на 3, Варна Сити Левски 2 на 6 и Черноморе Мания УНСС 3 на 0 на първо четене. Ами аз мога да коментирам единствено резултатите, тъй като не съм наблюдавал срещи, не мога да взема отношение, но мисля, че среща в Русе не знам как е протекла като развитие на резултата, но отборът на Русе продължава така наистина да прави доста добро впечатление. От друга страна, фаворитите, така наречените вече, които се очертаха като фаворити, са буквално са взели своето. Конкретно за тази среща, според мен отборът на УНСС наистина трябва да бъде далеч по-мотивиран да гони победата и трите точки, тъй като с оглед на това, че отборът на Варна Сити регистрираме едно нарушение в доста опасна близост пред Добромир Господинов. Юрий Дърмански беше фолеран. С оглед на това, че малко или много шансовете на отборът на Варна Сити да попадне сред четирите са само теоретически според мен вече. Отборът на УНСС е доста, доста важно да вземе днес трите точки, за да тъй като битката за третото място с Русе и с Левски ще бъде наистина така жестока, без да подценявам, разбира се, някой от тях да проследим и хубав удар и още по-хубаво спасяване, добри господин. Според мен отборите на Черноморе и Черноморе Мания така се поделиха малко напред и към този момент може да се каже, че двата отбора са сигурни за плейофите. По-скоро с другите две места са интересно кои отбори ще заемат и този двобой за студентите от София се явява доста важен, тъй като на практика тези три точки ще са от много съществена стойност. Да, напълно съм съгласен. Още повече с тези кадрови проблеми. Митко Кръстев, колкото и да... Сега отново много мощен шут този път на Арцов и гредата помага тук на Господинов. Истинска канонада е пред вратата на Варна Сити. Бих отбелязал вчера доброто включване, освен на вратаря Господинов и на Джабазов, който така много бързо пасна в редиците на Варна Сити. В следващия двобой от 13.30 отново пряко в ефира на B1B Action TV. Ще видите и 5 нови попълнения в Черноморе Мания. Така повечето с тях са именно от Варна Сити, но за тях малко по-късно. Отборът на Левски след снощния успех също е амбициран да затвърди мястото си в топ 4. Така че има интрига и в двете срещи. За тези от вас, които досега не са наблюдавали наши преки включване, ще повторя още веднъж временното класиране преди срещите от днешния 14-ти кръг на редовния сезон в Националната лига по футзал. Поредно статично положение тук за УНСС, които така овладяха инициативата и контролират двобоя. Юрий Дърмански отново опасен шут. Ядоса се сега вратаря Господинов, че няма кой да блокира.
съперниковия играч, който стреля. В класирането с 25 точки води шампион, отбора на Черноморе. Шампиона ще твърде рано да говорим. На второ място е Черноморе Мания с 20. Третия ФК Русе с 16 пункта. На четвърто място Левски с 15 и пети Унес с 14. Както казахме вече, Варна Сити по-скоро в сферата на фантастиката да успее да направи нещо. А и с една резерва днес просто наистина много трудно. Но, както каза и Симеон Христов, Русе, Левски и УНСС, голяма битка ще бъде за третата позиция. Аз само искам да ти поправя. Не съм казал сферата на фантастиката, тъй като когато имаш за наставник Димитър Кръстев, няма неща, които не може да се случат. Просто, може би, ще им е доста, доста трудно да се случи това нещо. Ми да, с актив от само две точки има доста двобой до края, но ако така има по-сериозно присъствие до него на резервната скамейка, сега Емин Доаделио, който така вчера се представи на много добро ниво, както и неговия сънародник. Тук искам да изтъкна, явно колегата Христо, както така не е могъл да наблюдава двобой, имаше много сериозна анголска агитка тук, около 15-тина сънародници на Емин Доаделио и на Бунгаро Даме ги подкрепяха от трибуните. Аз бях много впечатлен. И Митко Кръстев каза, че с оглед на играта на двамата си, на двете си черни перли, е силно притеснен дали няма да бъдат повикани в националния тим на Ангола. Не знам колко са добри Ангола в футзала, но сега дали на шега, дали на сериозно, каза, че е силно притеснен да ни получат повиквателни, още по да се усъкати състава. Виждам, че и Галин Стратиев, който вчера пропусна двобоя, днес е готов да помогне на тима си. Имаш ли познание как се движи Ангола в футзала? Ами, може би за пръв път в кариерата ми на коментатор ме хващаш неподготвен. Наистина нямам никакви познания дали изобщо имат национален отбор държавата Ангола. Може би сега ми стане интересно и ще се пороя на почивката да видя, тъй като те са ти голяма слабост, и ще се пороя на почивката да видя всъщност дали тази така африканска държава на национално ниво се занимава с спорта футзал. Абе, добре ми господин физика, аз, ама не беше много той, както обичаме да казваме. Една от важна вметка е, че всъщност отборът на ОНСС, не знам вчера, днеска ролята на наставник след отсъствието на Иван Стоилов е взета от така един от славните ветерани на футзала, който в момента така прави нещо като загрявка отстрани, да го кажем, тъй като доста му е трудно даже и да клекне на Любомир Личков, но много хубава атака на Варна Сити, която за съжаление на техният щаб не завърши с последното подаване да точно. Та, мисълта ми беше, че Любомир Личков изпълнява функциите на наставник. Той явно добре заграе и сега отново седна на пейката. Така, че ще ти помоля, нали, за бъдещите съвместни изяви, освен топ първенствата, както казахме вече, на какво става в Испания, Русия, Италия и Португалия. Да следим и анголското, ако има национална лига. Да така спрем притесненията на Митко Кръстев. Сега отлично изпълнение на Джамбазов и резултатът е изравнен в тази седма минута. Изненада Мариан Ангелов. Стреля без подготовка. Мисля, че нямаше и добра видимост, но в крайна сметка виждаме, че Варна Сити няма да се даде без бой. Отбелязваме 1-1 Джамбазов в тази седма минута. Надяваме се и повече попадения. Да видим в днешната среща. Много добро подаване сега към Личков, който въпреки така леко шеговитото представяне от страна на Симеон Христов, снощи игра много добре. Доста време на терена прекара. Явно днес не знам дали са му останали сили, но виждаме сега как се забива като таран и като пивот в дълбоко в отбраната на Варна Сити. Отново пас към Джамбазов. Сега виждаме, че и Богданов, който много рядко се появява на терена, но с оглед на тези сериозни проблеми кадрови в тима на УНСС,
все по-често ще дава смени на играчите. Виждаме сега и Стамен Арцов и Радослав Ханев да си почуват. Безспорно, номер едно в състава на УНСС в първият двобой. Тук в зала Владислав снощи бе Юли Дермански. Чухте го и в нашия ефир, че са дали всичко от себе си, но в крайна сметка са преклонили глава пред по-класния тим на Черноморе Мания, който беше и в пълен състав и казах вече с 5 нови попълнения. Макар че едно от тях не можахме да видим в игра. Димитър Петев, който има контузия. Не знам днес дали ще попадне в групата. Малко публика и днес в тази мразовита неделна сутрин. Със сигурност предполагам повечето от така, почитателите на този спорт предпочитат на топло от дивана да се наслаждават на прякото предаване на B1B Action TV. Мисля, че колегата Христов вече направи необходимата справка. Ами да, и можем двамата с теб доста сериозно се извиним на всички зрители наши, които не слушат и гледат, тъй като си признавам, че наистина не следя африканския футзал. Отборът на Ангола преди няколко дни е направил нещо доста историческо. Ще проверя дали наистина се случва за първи път. Ангола ще играе на световните финали през тази година в Литва, след като се класират като третия отбор от зона Африка, побеждавайки отборът на Либия за третото място. Преди това в групата си анголците завършват на второ място след Египет с победи над Гвинея и Мозамбик. Това им дава шанс да играят за трето място и печелят последната квота, тъй като от Африка три отбора ще играят на световното през тази година. Така че всичко това казваме, може би във връзка, че някои от тези футболисти, футзалисти, които наблюдавахме тук, вероятността да ги видим на световно първенство, лично според мен е нищожна. Изключителна намеса на Добромир Господинов. Така че това е за отбора на Ангола. Още веднъж аз лично се извинявам и наистина съм много приятно изненадан от развитието на анголския футзал. Да, още повече е си изненадаш, ако беше видял и агитката с нощи, която подкрепеше двамата. Колкото разбрахме, това са курсанти от Висшето военноморско училище, а и техни са народници, приятели, които и мен приятно ме изненадаха с подкрепата си към Бунга Родаме и Миндо Наделю. Защо пък да няма България представител на световното първенство в оглед на един от двамата играчи? Постоянно показват израстване. И прекрасно изпълнение сега на Айдън Ариф. В тази 10-та минута извежда Варна Сити напред. Пален обрат. Митко Кръстев, виждам, че е усмивка по неговото лице. И така друго, което сме коментирали, е, че втори ден абсолютно различен стайлинг от това, което беше в предишните кръгове. Не знам дали ти прави впечатление. Ами да, аз имах възможността да разменя, така, да се докосна до него преди началото на този двубой. Въпреки натваряния му график и това, че той е доста зает като, и като наставник, и като личност. Но така разбрах, че всъщност той от 1 януари има личен моделиер, който се занимава само с стайлинга му. И то нямам право да споменавам имена, но е доста сериозна така фигура в модата в Европа. Еми да, да не правим реклама, предполагам, че е някой от водещите модни къщи у нас. Все пак обаче да дадем дължимото на Варна Сити, които макар и само с шестима играчи успяха да стигнат до обрат 2 на 1, така че интригата се връща. Така аз лично така бях подведен от доброто начало на УНСС и си така представях вече категоричен успех, но браво на момчета Димитър Кръстев. Сега виждаме отново ювелирна анголска техника на Еминдо Аделио. Буквално със всяка минута така се вдигат в очите ми анголците, особено след тази информация. Така че защо не Аделио или Бунга Родаме? Да ги видим на Мундиала. Двамата, когато са заедно на терена, правят наистина доста така интересни комбинации. Днес явно липсва Бунга Родаме на своя сънародник.
Сега отново не се сее възможност и Личков закъсня с части от секундата, да. Сега да... Видяхте, Димитър Кръстев покана към колегата Симеон Христов да види как се прави разбор и тайм-аут и прекъсване. Наистина ще помоля да покаже тази дъска, за която говорим толкова дълго време. Аз поне не съм виждал такава изработка, лично с инициалите и монограмите на Димитър Кръстев. Видях, че всеки един от играчите е със специално специален пул и всеки има номер. Комбинациите бяха много. Аз не можах да ги видя всичките като номера. Не знам дали имаш представа колко са като арсенал в, така, в главата на Митко Кръстев. Аз мисля, че не е за нас тази работа. Нека се съсредоточим върху нещата на игрището. Нивото, което Димитър Кръстев демонстрира, не може да бъде разбрано толкова на прост език, така че това, което искам да кажа, отбора на УНСС започна наистина по-добре срещата, създали няколко добри положения и нямам представа защо така се поотпуснаха малко момчета от София, а пък срещу опитен и подготвен наставник, той дори с трима души, мисля, че може да изненада всеки един съперник. Надявам се след това да му бъдат предадени това, тези думи, които говориш за, и за стайлинга, и за останалите. Той се интересува и следи нашите преки предавания. След това може да ги наблюдава и на запис, разбира се. Сега да видим какъв ще бъде отговора на столичния тим. Дачев се появи, Богданов отново седна на скамейката и Личков, който наистина му трябва по-дълго време да се възстановява. Ми това са четиримата, които изнасят тежестта на тези два мача за УНСС. Лично на мен много добро впечатление ми прави играча с номер 69, Радослав Ханев, който освен добра техника, добър демарач, хубав дрибъл. Сега бе блокиран обаче от Айдан Ариф. Очакваме и Галин Стратиев сега да помогне с нещо на... Виждам, че и Петър Петров, който също има шансове да попадне и той е контузен, така поне не е по екип. Така че много са проблемите. Стоварили се на главата на Митко Кръстев. И сега какъв гол? 2 на 2. Аз не очаквах. Много слаб бе удара на Дачев. Ако не се лъжа. Не, на Арцов. Номер 9 или? Арцов и резултата е изравнен 2 на 2. Ти поне много добре познаваш качеството на Домировир Господинов. Би ли коментирал тази негова изява? И тя, не мисля, че има нужда от коментар. Изключително груба грешка, която нямаше как да бъде поправена, тъй като се стигна до попадение. Просто изявата на Господинов в случая беше с най-тежките последствия, които можеха да се случат. Обаче пък това е част от спорта и се случва. Може би това до някъде може да повлияе, но сега виждахме едно попадение, което изключително рядко се вижда в спорта. Много красив гол, много красив гол. Може би най-красивия, който аз откакто коментирам в футзал, най-красивото попадение беше това изпълнение на, ако не ме лъжи, отново на Стамен Арсов, негов автор. И само в рамките на 30 на секунди отборът на УНСС отново обърна резултата в тяхна полза. Наистина само за разстояние на минута отборът на УНСС стигна до пълен обрат. Не без помощта и на вратаря Господинов, който до момента имаше много добри изяви, но видяхте първо изпусна, така бих казал, елементарна топка, след това и техничното изпълнение на Арсов, който може да се превърне в герой. Сега възможност за Варна Сити. Айден Ариф бе този, който отправи удара. И
бе блокиран от състав на от играч на УНСС. Виждам, че в залата вече са и отборите на Черноморемания и Левски, които внимателно следят този двобой. След малко ще ги видим и тях на терена. Юрий Дермански сега. Много към Радослав Ханев, който днес виждам, че предпочита да играе по левия фланг. Сега добро заставане на Господинов. Предполагам, че тук тренера на вратарите Ивайло Маринов също ще има какво да каже на Добромир Господинов, но както каза и Симеон Христов, случват се и при най-добрите такива грешки. Може би подцени ситуацията. Опасен рикошет сега след заставането на Емин Деладелио. 13 минути от началото на тази среща. Би трябвало да сме доволни. 5 гола наблюдаваме. Отново този път Дачев обстрелва вратата. Надявам се ви прави впечатление. Коректният тон на този двобой. Почти незабележими са съдиите Илиян Илиев и Стоян Димитров. Хитър пас сега. Не се получи. Емин Деладелио. Добре гардира тук Юрий Дермански. Днес са много по-важни и по-ценни са точките за УНСС в случая. Така забелязвате, че на приливи и на отливи. Сега Айдан Ариф добре бе застигнат и блокиран с тяло. Не получи подкрепа обаче от свой съотборник и много лесно му бе отнета топката. След двете попадения пък виждаме така на крилете на вдъхновението, бих казал, УНСС с по-голямо самочувствие за игра. Но тук виждате поне как, с каква бързина се сменят от 0 на 1 до 2 на 1 и до 2 на 3. Отново непокрит Радослав Ханев. Ядосва се Добромир Господинов. Не е доволен явно от играта в защита на своите съотборници. Въпреки схемите, които начерта Димитър Кръстев, явно трудно го разбират или не могат да ги претворят. Красиво изпълнение сега от въздуха на Юрий Дермански. Господинов реши бързо да потърси Айдан Ариф в предни позиции. По-дълъг се оказа паса за него. И отбора на Варна Сити цяло си е прибрал собствената си половина. И се брани, явно ще разчита само на контратаки и на грешки на съперника. Все още не сме видяли Галин Стратиев. Ето сега е момента. Му погледнах към него, който ще с номер 18 ще наблюдавате на мястото на Айдан Ариф, който хвърли доста сили последните няколко минути. Продължава дългата почивка за Личков. Но повече време ще му трябва. Още една резерва за Станислав Стаменов, номер 21. Който обаче и във вчерашния двобой бе на пейката, бе по екип, но така и не се появи в игра. Може и да има някаква травма. А виждаме, че в залата е нашия общ приятел Станислав Иванов. Вчера и семейство Иванови, но бе тук, макар и в непълен състав да го подкрепя. Добри изяви за него в двобоя срещу УНСС. Да видим днес срещу Левски. Вече има доста сериозна конкуренция за вратарския пост в лицето на Илиян Илиев, трансферирания вратар. Така, имаше кратка пауза да се отдъхнат и двата отбора. 5 минути до края на това първо полувреме. Варна Сити срещу УНСС 2 на 3. И във вчерашните двобои така 8 гола и 3 11 във Варна и 6 в Русе, т.е. за 3 матча 16 попадения. Мисля, че добра резултатност. Дачев, сега да видим, виждате как се групирали така в дефанзивен план. Емин Деладелио е на върха на схемата на така доста
нескопосано отиграване от страна на Цветомир Димитров. И поредната възможност за УНСС. Доста напрежение след тези голудари се получава. Дачев ще изпълни освен него на терена за столичния тим Сарсов, Ханев и Юли Дермански. Силен шут, но право в обсега на вратаря Господинов, който сега реши да не бърза. Постепенно нападение към Емин Доаделио. Добра техника показва на владеяне. Отново Джамбазов и влезе Галин Стратиев, не се разбраха в случая. И Богданов с номер 77, който е най-високия заедно с Джамбазов на терена. Не може да кажем, че темпото е високо, но тактически ще се надлъгва тук. И отново попадение за УНСС, именно Богданов, който аз доста така време пренебрегвах в тази 16-та минута. Бели четвърти гол във вратата на Добромир Господинов. Така от малък ъгъл не бих се ангажирал с това дали има вина или не, но виждам, че започва да спада тонуса в играчите на Митко Кръстев. Ами, изненадан съм от наместа на Добромир Господинов. За мен е основната вина за този гол отново е в него. Но по-скоро бих оправдал до някъде поведението му с това, че той има изключително много работа. И буквално на всеки 30 секунди има намеса, което неимоверно води до умора. Включително и психическа, и до някъде това оправдава грешките, които допуска, но тази не беше чак толкова тежка като първата, но отново според мен той има вина за този гол, така че за съжаление за Димитър Кръстев не виждам алтернатива. Мисля, че само един вратар има в отбора към този момент, така че отбора на Варна Сити доста ще, въпреки че не че не се са чак толкова много, ти сам каза, създателя Станислав Сотиров, мисля, че е записан в Тимо Елис, който е записан, но той не е влизал все още от началото на срещата. Всъщност две смени са в отборът на УНСС. Една е в тази във Варна Сити домакините. Не мисля, че трябва да бъде оправдание за Варна Сити чак до такава степен физическата умора. Има явно много компоненти. Сега сам се опитва да се надиграва с целия отбор на УНСС. И Миндионадел, естествено, загуби топката. 3 минути до края. Така, поне ми се иска селекцията на Митко Кръстев да върне едно попадение, за да се върне интригата и през второто полувреме. Ще си почине сега анголския проект Национал. Отнеха топката много лесно на Димитров и Личков, виждаме, отново в игра. Добра възможност сега за Галин Стратиев. И ето го попадението. Отново дело на Джамбазов. Добра комбинация в тази 18-та минута. Резултатът е 3-4. Как виждаш вписването на Джамбазов в селекцията на Митко Кръстев? Ами, аз мисля, че Станислав Джамбазов е доста така добър състезател по футзал. Ако трябва да бъда честен, така малко съм изненадан от това, че същия е преминал от Черноморе Мания в редиците на Варна Сити. Но не съм аз човека, който трябва да търси и да дава оценки защо това се е случило. Той е доста подготвен, не е излизал от началото на срещата. Той и Цветомир Димитров са двамата, които все още не са напускали игрището. И от двата състава общо, не само от отбора на Варна Сити. Мисля, че нищо изненадващо поне за мен от изявите му на площадката. Пък това, което ти си пожела, се случи и за зрителите ще е по-интересно
Ако даже отбора на Варна Сити стигне до изравняване преди почивката, тъй като ще наблюдаваме още по-интересна втора част. Хубав матч правят от гледна точка на голове двата отбора. Наистина темпото на игра е изключително бавно, но предполагам, че и двамата наставници, Димитър Кръстев и изпълняващия тази роля Любомир Личков, с оглед на това, че разполагат с доста ограничен брой състезатели, голяма част от тактиката им е именно да не е много високо темпото, тъй като отборът им ще падне физически. Аз другия път ще помоля колегата Христов, ако има възможност да наблюдава и може би матч от анголската футзал лига, да сравним нивата. Така ще ми е интересно, макар че не искам да стигаме чак до там, че сме на ниво Ангола. Ами, то няма и как да се сравним с Ангола. Първо, защото те са африканска държава и няма как да ги срещнем на континентални първенства или квалификации. За това да стигнем да играем световни финали, както те ще го правят, наистина към този момент по-скоро е една мечта за нашия отбор. Между другото, докато нашите национали се бориха за място напред в квалификациите за европейско, 16-те европейски най-добри отбора играха световни квалификации. Примерно мога да дам за пример, че Италия няма да играе на световни финали. Тя отпадна в група с Португалия и с Финландия, остана на трето място и Италия няма да играе на световни финали. Така че мисля, че с това, с Ангола да се сравняваме към този момент, няма как да го правим. Да, аз тук пак ще напомня, че Митко Кръстев обеща в някои следващи издания да разкаже какво е виждал в Ниш, в групата на смъртта, желязната, където бяха Испания, Франция, Украина и Сърбия. Така от първо лице мисля, че е интересно за зрителите. Ами ще ми позволи жена да се намеся. Тези четири групи, едва ли някой от тях може да носи еднозначно определението група на смъртта. И четирите бяха изключително силни, с изключително изравнени резултати и класирания. Аз споменах преди малко, Италия отпадна от група, в която беше с европейския шампион Португалия. И не мисля, че тази група отстъпваше много на тази, в която спомена и ти. Да не говорим, че и групите, в която се състезаваха Казахстан, Чехия, Румъния и Словения, беше в едната, другата, Русия, Азербайджан, Харватска и четвъртия отбор в момента на първо четене не мога да се сетя. Тези 16 отбора наистина показаха изключителен футзал на много високо ниво. Благодаря отново за подробностите, които спомена колегата Христов. 6 секунди до края на тази първа част, която наистина би трябвало сме доволни. Доста положения, удари и 7 гола. Което си е много добро постижение. Последна атака за УНСС и секунда преди края. Мисля, че няма да има възможност за обстрел, но да проследим това изпълнение на Арсов. Въпреки, че неговият отбор губи до момента, усмивката не седа от лицето на Димитър Кръстев. Чухте сега и последния серийски сигнал. Затова първо полувреме, така след 20 минути съставите на Варна Сити и УНСС се отеглят на почивка при резултат 3-4. След кратка пауза отново ще се върне тук зала Владислав, за да проследим и втората част на сблъсъка между тях.